И какво стана всички, аз съм FryJaffABG и днес ще направя един видео туториал за това как да си превърнете парите в Steam вместо на рубли в евро. Първо ще ви трябва да и тия двата сайта. Влизате в първия сайт и си правите регистрация. Не говоря за регистрация в Steam, а за регистрация в самия сайт. Аз вече си имам. След като се регистрирате, влизате в следващия линк. Само да видя какъв беше. Ето линк, влизате. И тук на мястото на това пишете Steam и натискате го. Тук натискате Purchase and Payments, а тук натискате Purchase Fate Force. Тук това е всъщност, това е Favors или Favors. Да, нещо подобно, не ме интересува. Тук на Subject пишете ето това. Опа. А отдолу на questions нещо си пишете your questions, пишете ето това. Тук на Steam account name пишете вашето име. В Steam, нали, как си пишете, аз ще пиша Jojo Ziport. И тук задължително го правите на кой беше сега? Да, на Steam Wallet. И натискате Convert, т.е. Submit Questions. И тук ви праща някакви си неща. Тук след това ще ви иска да си влезнете в ABB почтата, където ви е регистриран Steam. И... опа, обърках. Влизате си в ABB почтата. И то майче веднага ви е пратило такова. Веднага ви е пратило съобщение. Да, ето Steam Support. И да, максимум до 2 седмици вече ще ви се провени валутата. И да, това беше всичко от мен. Надявам се да си ви помогнал някакси и чао!